Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте в студиото на Трансмедия ТВ. В сърцето сме на едно горещо лято във всяко едно отношение. Оставяме климата на страна, даже оставяме на страна и нашите вътрешни горещи проблеми, които са всъщност пренебрежимо малки в сравнение с това, което се случва по света. Горещи точки на земното кълбо на планетата, колкото искаш, политически горещи точки, но ние се отправяме там, където се охлажда политическия климат. Всъщност, там също ще бъде доста горещо това лято. ООН, Организацията на Обединените нации, защото там започва процедурата по избор на нов генерален секретар. Нашия интерес е повишен тази година, защото имаме кандидат и то кандидат с доста големи шансове. По темата днес експерт от най-висок световен клас. Това е професор Веселин Поповски, декан на юридическия факултет в Джиндал, университет Джиндал в Дели, Индия и също така, което не е без значение, дългогодишен преподавател в университета на ООН в Токио. Здравей, Веско. Здравей. Всъщност, ние правихме с тебе и миналата година предавания на тема ООН. Влезли сме вече, така да се каже, и в структурите, и в материята. Сега обаче ни предстоят две части. Най-напред, преди да влезем в актуалностите, да разкажем малко повече за това как се провеждат изборите в ООН, как протичат тия процедури от самото начало, от следвоенните години, от 45-6 година насамта до днешни дни, за да се ориентираме вече в привичките в тази организация и да видим след това вече какво ни чака това лято. Действително, да. Началото е интересно. То започва с създаването на организацията през 1945 година. Устава на ООН е много кратък. В член 97 само казва, че избора на генерален секретар се прави от Общо събрание по препоръка на Съвета за сигурност. Точка, нищо повече. През януари 1946 година Общо събрание приема резолюция 11, в която уточнява, че срока ще бъде 5 години, подновяван, но не само веднъж, може безкрайно. И също така казва, че ще се препоръчва се на Общо събрание да разглежда само една кандидатура, препоръка на Съвета за сигурност, не повече от една. Но това е 1946 година. Можем да си представим света тогава. Избор един от един. Да, един от един. Практически Съвета за сигурност и най-вече петте. Тогава са само 11 членки на Съвета за сигурност. Петте решават всичко. Първите имена, нека само във връзка с това, което казваш, да кажем, има 5 постоянни членки, които имат право на вето и още 10 в момента. Тогава са били по-малко. Тогава са били 11, 5 плюс 6. Значи първите имена, които се споменават, са интересни. Айзенхауер, Чърчил. Но бързо някакси реалността надделява и се споменават по-скоро посланици във Вашингтон на различни държави. Съветския съюз много твърдо иска да бъде страна, която е пострадала директно от нацистската окупация. Те държат на Хенри Спаак от Белгия, който е социалист. И тук има нещо много интересно. Самия Хенри Спаак предпочита да стане председател на Общо събрание за една година, вместо генерален секретар на ООН за 10 години. Тогава се е смятало, че това е по-добър вариант, защото генералните секретари на ООН след това нямат право на бъдеща политическа кариера в техните страни. И избор е между Пол Спаак и Триг Вели от Норвегия. Спаак печели избора за председател на Общо събрание, а Триг Вели, който губи избора за председател на Общо събрание, остава единствен кандидат за генерален секретар на ООН, съответно одобрен без проблеми от норвежецът Триг Вели. Да, норвежец е първия кандидат. Като поглеждам в документите, има за първи генерален секретар се води Гледуин Джеб от Великобритания, но това е фигура, която е много, тя е междидна някакси. Той просто председателства първото събиране на ООН в Лондон, което значи първото общо събрание не е в Нью-Йорк. То става след това, през 1946 година. Така, значи Триг Вели е 5 години, които са доста трудни тогава. Започва студената война. Значи горещото лято, както ти каза, но тогава имаме студена война. Изборите преди време, това също е интересно, е ставало ноември-декември, в студените месеци, не през юли, както е сега. Интересни контрасти, значи исторически можем да видим как стават. Съветския съюз е недоволен от Триг Вели заради интервенцията в Корея. Много бързо показва, че няма да продължи неговия мандат. Съединените щати са доволни и са за първи и единствен път в историята заобикалят Съвета за сигурност пред 1951 година. Предлагат гласуване в Общото събрание и срок само за 3 години, което се одобрява. Тогава Съединените щати имат доста предимство в гласуване в Общото събрание. Триг Вели имат много мрачни черни години, игнориран от Съветския съюз, дори не му
предлагат най-елементарна куртуазия като генерален секретар. И той самия напуска. Той през 1952 година си подава оставката. Това е единствен случай. Да, единствен до сега, когато толкова недоволен, защото тогава е макартизма, започват преследвания на дипломати в ООН, той нищо не може да направи. Да. И съвсем обезнадежден, той дори казва на Даг Хамършол, който идва в неговия офис, му предава службата и му казва: добре дошъл в най-невъзможната мисия на Земята. Да бъдеш генерален секретар е абсолютна безнадежност. Даг Хамършол, аз вече казах, е втория. Той също е страшно скромен, така технократ, неполитизиран, идва от Швеция, друга скандинавска държава. Тогава вече, при този избор на Даг Хамършол, Съветския съюз започва да подчертава необходимостта да има кандидати от развиващи се страни. Дори назовава 4 от Мексико, Ливан, Индия и Марокко. Но все пак западният свят държи да бъде от скандинавска страна и Даг Хамършол печели този избор. Той така минава за, може би, най-светлата фигура и най-ярката фигура от всички генерални секретари. Много интересно, един така скромен технократ в историята остава като... Даже Кенеди казва за него, когато той умира в самолетна катастрофа, че в сравнение с него той самия е един малък човек. Значи, и много често моите опоненти срещу реформата на избора на генерален секретар казват: ето, щом можеше да се избере такъв като Даг Хамършол, като Кофи Анан. Но аргументът е обратен. Значи, това е по-скоро изключение на лошата процедура, отколкото да кажем, че така трябва да се избират генерални секретари в закрити кулиси, без много обсъждане и така нататък. И какво става? Значи, Даг Хамършол умира в самолетна. Хамършол, той до ден днешен се описва като политическо убийство. Да. Той става жертва на своята Във всички дейност. сборници за големите политически убийства на 20 век, Даг Хамършол е неизменно глава от тях. Самолетът е свален. Той е една мисия за помиряването на Конго. Той, така малко метафористично, защото той помага на Конго, всъщност е свален от въстаниците там. И може би това му подобрява имиджа. Той остава като светла, такава, никой не опетнена, една от както казах, фигури в историята. И понеже трябва бързо да се намери заместник, ето вече говорим за 1961 година, тук вече Китай и Съветския съюз настояват да е от развиваща страна. Появяват се няколко кандидати, има от Тунис. Китай и Съветския съюз по това време вече не са в много дружелюбни отношения. 65 да, но в Съвета за сигурност си държат на развиващите се страни. А и вече след като имаме двама европейци, нормално е да се очаква кандидати от останалия свят. Азия е най-големия континент с най-така сериозно население и тежест. И се появява кандидатурата на Утан от Миянмар. Единственият му сериозен тогава противник... Да, тогава е Бирма. И противника му е от Тунис, Монджи Слим, където обаче Франция не е доволна от него. Франция и Тунис са в много така сериозни конфликти през 1961 година. А между другото, Франция не обича и Утан. Значи има доста дълго време, докато Франция отстъпи. И едва ли не, защото Съветския съюз и щатите казват, че Утан ще служи само времето, което остава на Даг Хамършол. Да доизкара мандата. Буквално за следващите 2 години. Това кара Франция да отстъпи. Тя не го харесва, защото Утан преди това председателства един комитет за независимостта на Алжир. Има една интересна случка, когато френски политик казва за Утан, че той бил много нисък и не говорил френски, и Утан отговаря: да, аз съм по-висок от Наполеон, а вие не говорите френски. Значи обръща съответно топката. Има и друг случай, когато пък Франция настоява за един от висшите дипломати да вземе пост в ООН и казва: разбирате, Екселенси, че има политически реалности. Той отвръща: да, има политически реалности, но вие трябва да разберете, че има такова нещо, което се нарича етика. Пак е терен за размяна и на крилати мисли, на афоризми. Много интересно е. Значи Утан, който е през 60-те години, започва Виетнамската война.
Това е интересно, защото той като азиатец много държи да има някаква роля генералния секретар и той е първия, който активира ролята на член 99, да стане по-активен, като неговия офис да се намеси в умиротворяването във Виетнам. Естествено, това не може да стане. Виетнам е конфликт, където са замесени всичките велики сили. Абсолютно и Франция, и Англия, и Америка, и Китай, и Съветския съюз. Даже имат също една крилата фраза тогава, изречена от Отан, който казва, ако конфликтът е между две малки страни, конфликтът изчезва. Ако конфликтът е между голяма и малка страна, малката страна изчезва. Ако е конфликта между две големи страни, ООН изчезва. Тоест ООН загубва вече роля, защото те започват между себе си да урегулират нещата. Отан може да се каже, че остава в историята с доста неща. Той отвори нови организации. Значи, UNDP, за програмата за развитие, Food програмата, за програмата за храните. Университета, в който аз работих за 10 години, също е по идея на Отан. Той разшири организацията, направи... Университета в Токио. В Токио, да. Това е негова идея, макар че вече се осъществява след като той умира. Той умира в 1974 година, университета почва в 1975, но е негова идеята. Той убеждава японското правителство да го спонсорира. Така че остава в историята като един успешен генерален секретар. И когато той се отдръпва 1971 година, става нещо много интересно. За първи път започват кампании на кандидати. Между тях са един финландец, Макс Якобсон, но той е бламиран главно за това, че жена му е еврейка и арабските страни убеждават Съветския съюз да наложи вето. И Курт Валдхайм, който е австрийски кандидат, който остава пък в обратната, негативната светлина, генерален секретар, който буквално е излъгал в биографията извадиха му миналото, че е бил нацистски офицер. Да. И явно американците са скрили всичко това. След войната той става шпионин. Той обслужва интересите на ЦРУ. Да, това беше една така срамна история, срамно петно в историята на ООН. Не само това, той в ООН не прави нищо. Той абсолютно зарязва принципите на ООН, само се интересува да си продължи мандата след 5 години. И той е единствения, който иска трети мандат. До такава нахално, толкова арогантност, че вече говорим за 1981 година, след 2 мандата, той много силно, и то с подкрепата на Съединените щати, Великобритания и Съветския съюз. Да. Китай е този, който налага вето на Курт Валдхайм да не... Да. И то 16 пъти... Тогава обаче още не бяха излезли документите за неговото минало. Точно така. Да. И интересно, че Китай не искат и втори мандат да му дадат, издигат други кандидати, Салим от Танзания и така нататък. Искат да бъде все пак на основата на развиващи с третия свят. Защо се от Европа? Имаме вече 3 генерални секретари от Европа. По-скоро на тази база, отколкото нацистското минало. Да, правилно. Но Курт Валдхайм продължава своята нахална кампания за трети мандат, която в Китай 16 пъти бламира в гласувания, за да може в крайна сметка той да се оттегли. И тук вече остава Салим не може да спечели, защото американците не са доволни от него. Той се смята за просъветски кандидат. Перес де Куелер идва в една много анекдотична ситуация. Той не се натиска, той е в Перу, в вилата си, на плажа, с книжки си чете, без телефон. Ходят на крака посланиците в Лима да го молят да отиде в Ню-Йорк, където другите, Курт Валдхайм и другите, правят сериозни кампании, вечери, приеми и така нататък. А този, който най-малко иска поста и в крайна сметка кандисва, деца вика, отива и казва, добре, само за един 5-годишен мандат, няма проблем. И когато 86-та трябва да го продължат, тогава той прави една чудесна стъпка, казвайки, че той ще се съгласи на следващите 5 години, само ако великите сили седнат на масата и разрешат конфликта между Иран и Ирак. Това е един много кървав конфликт, отнема много жертви. Това е вече 86-та година. Значи говорим за Горбачов и Шевърнадзе в съветската страна на дипломацията. Друго време. И това успява. Значи те, когато им кажат нещо, те наистина сядат и 88-ма конфликта е разрешен. Значи хубаво е и да удари по масата генералния секретар, а не само да обслужва най-различни интереси. И те му предлагат трети. Значи тук обратното. Курт Валдхайм се бори за трети мандат, а на Перес де Куелер те му предлагат 5
Да. Молят го. Едва ли не на крака. Той е много твърд. Той е чисто джентълмен и класически дипломат. Отказва. И 1991 година вече избора е изцяло вече се смята, че трябва да бъде африкански кандидат. Там има едно съглашение между Африка и Азия. Вече има азиатец, нека да има африканец. И тук пете малко се отдръпват и казват, добре, нека Африка да си избере кандидатите. Не възразяваме. Силните кандидатури са Чидзеро от Зимбабве и Бутрус Гали от Египет. Бутрус Гали е интересен, защото той е от Египет, но е християнин, а жена му е еврейка, но представлява дипломацията на Египет. Така хубава комбинация, хармония между религиите. С опит, той е доста известен от преговорите, които се водят по Близки изток. Нали? Той е служил още при Ануар Садат. Дипломат от кариерата. Той наскоро почина преди няколко месеца и така с доста почести. И това е пък единствения случай, когато генерален секретар не продължава само един мандат. Да. Ветото идва от Съединените щати, най-вече от Мадлен Олбрайт. Няма добри отношения. Да. Той е прекалено антиамерикански в много изказвания. Това са годините на конфликтите в Югославия, в Руанда. В Руанда петрол също храни програмата. Има много конфликти, макар че има и успехи. Значи, някои други... Те са забравени вече успехи тогава на организацията. Това е Ангола, Мозамбик, Салвадор и т.н. Да. Така, да приближиме до сега. Да. След ветото на Бутрус Гали, Кофи Анан е избор на Съединените щати. Той е работил в ООН за последните 30 години. Там няма никакъв проблем той да направи 2 мандата. Почти хармонично се избира. И вече когато той приключва, идва азиатския ред, така да се каже, и започва масивна кампания, т.е. много пари на Южна Корея за Бан Ки Мун. Едва ли не обикалят всички столици с предложения. Това е вече второ завъртане за Азия, след Утан. След Утан, второ завъртане, с много силна така кампания. Има, между другото, жена от Източна Европа, бившата... Значи до сега има от 3 жени кандидати. 53-та индийка, Лакшми Пандит, която е дъщеря на Джавахарлал Неру, Съветския съюз се предлага, но тогава е рано още за жена, естествено. Втората е Брутланд, бившата президентка на Норвегия, която се съобщава, но само от западните страни през 1986 година, също без шансове, още нали, и Съветския съюз не би допуснал западна кандидатура. И третата е на латвийската бивша президентка, която така предизвиква малко Азия. Тя е единствената жена, единствената неазиатски кандидат през... Значи говорим за 2006 година, преди 10 години, без шансове, защото, както казах, Южна Корея и Индия, Шаши Тарур, който е работил в ООН дълги години, другата силна кандидатура. Двамата печелят първите наддавания в Съвета за сигурност, за да в крайна сметка американците с цветно гласуване, аз ще обясня след секунди какво е това, показват, че те не искат Шаши Тарур. Бан Ки Мун остава единствения, одобрен от 5 кандидат. И ето един... Това е, може би, по описанието, ако съде, най-комерциалната кандидатура. Да, абсолютно. Той даже раздаде постове. Ми наподобява изборите на шеф на ФИФА. Точно, грозно, значи той раздаде постове на некомпетентни. От тези страни, които гласуваха за него, той върна услугата, като назначи техни хора. Много критикуван в началото. Той сега се опитва вече накрая да направи няколко неща, които да оставят добро наследство, но общо взето не е на нивото на предишните, които споменахме. Утан и Кофи Анан и Дахана Жолди. Цветно гласуване? Да. Значи това е въведено 1991 за първи път при Бутрус Гали. Какво значи? Значи имаме 12 кандидати, да речем в момента. Първото гласуване на 21 юли, което не е цветно. Там 15-те просто казват кого подкрепят и кого не подкрепят. Но не се знае кой кого подкрепя. Анонимно е. Да. И събират примерно 12, 13, 14 най-добрите кандидати. Тези, които съберат по-малко, 7-8, се очаква да се удари. Така е ставало в историята. Който има най-малко, се чувства задължен. Да, все пак някаква доблест. Кавалерство да отстъпи. А вече на третото или четвъртото гласуване се появяват цветните гласове, които са на 5. И там пак не се знае кой е на Китай, кой е на Съединените щати. Това е само предположение, кой е бил на Шаши Тарур ветото. Но вече това е силен сигнал, че ако няма подкрепа от един от 5, явно
по същия начин кандидата трябва да изпие една вода. Така, това обяснение за цветното гласуване вече ни насочва към втората част.